Дами и господа, вие сте с Медик. При мен в студиото е Виолета Иванова. Добър вечер. Изглеждаш перфектно. Благодаря. Ти си бикини фитнес състезател и индивидуален фитнес треньор на жени. Точно така. Мъже не ти се занимава. Само жени. Предпочитам с дами да работя. Значи аз по-близко ми е. Няма да мога да се стегна. Мислих, че ще ми направиш някаква програма така да изкараме на преса. Имам много добри колеги, които с удоволствие ще ти помогнат. Кирил Танев, предполагам, визираш? Кирил Танев е един от тях. Най-добрия. Ти от кога се занимаваш с това? От кога се превърна в професия? След раждането на второто ми дете, което е вече на 7 години. Имаш 2 деца, изглеждаш така перфектно. Благодаря, имам 2 правиш деца. Това нещо? С постоянен режим на хранене 365 дни в годината, тренировки, малко по-малко. Разбира се, възстановяване, почивка, всичко е комплексно. Я кажи, какво ядеш, какво тренираш? Така, те в момента дамите всички гледат и чакат да кажеш. Храня се по режим. Не се лишавам от... Маеш си паржоли, кюфтета, кебабчета, сланини, всичко? Не, сланини не. Доста месо хапвам, доста риба, зеленчуци, по-малко рис и картофи. Тъй като избягвам глутена, понеже имам здравословен проблем, свързан с консумацията на глутен. Не е препоръчително за мен. Наблягам на въглехидрати от рис и картофи. Оттам си ги набавям, по-малко плодове, но всичко зависи в какъв период се намирам. Дали в покачване на мускулна маса или за изчистване на мъзнините. Храната е малко по-различна и като грамажи, и като вид. Алкохол? Не може. Първо, че не съм почитател, просто не обичам алкохол, така да кажа. Но си позволявам чаша вино веднъж в седмицата, когато излезна с приятели или имам гости вкъщи. Една чаша може. Въпросът е да не станат няколко чаши. Честно казано, дори трудно я изпивам. Това е добре. Добре, какво тренираш? В смисъл, тренировките ги прави спрямо това, което едеш или обратното? По същия начин, зависи от целите, които съм си поставила. Когато съм в период на покачване на мускулна маса, това обикновено се случва зимата, защото той е подходящ период за покачване на мускулна маса. Зимата ходим с повече дрехи, не е необходимо да имаме този релеф, така желан от жените и изчистена визия, която искаме да имаме лятото, когато сме на плаж, или с по-отворени дрехи, по-отворено облекло. Зимата е подходящ момент за покачване на мускулна маса, тогава тренировките са доста тежки при мен и храната е доста повече като количество. Остава ли ти време и 2 деца да гледаш? Разбира се, време винаги може да се намери. И себе си да гледаш, то как става това? Трудно е, но се справям. Сега предполагам си още в летен режим. Започвам. Приключвам летния режим и започвам вече да покачвам. Кой режим е по-лесен или по-лек? Летния или зимния? Зимният режим е свързан с много тежки тренировки. Тежки от гледна точка на това, че се работи с много тежести. Независимо, че вие виждате в една бикини фитнес състезателка една красива, изтънчена визия с едни красиви оформени мускули, те изискват изключително много работа и много тежести. Зрители виждат как изглеждаш. Не виждам много тежести, така особено лятото. Повярвай ми, зимата работи с изключително добре, значи някъде към януари, февруари ще те викна пак да видим тогава вече. Тогава ще бъде и с буски. Така, когато си била с повечето тежести. Зимата обикновено качвам около 10 килограма. Добре, как да направя аз така хубав преса отпреди? Този корем голям зор. Корема, там диетата е много важна. Изключително чисто хранене. Трябва да включиш кардиотренировки, вървене или тичане на пътека, каране на колело, но диетата е от първостепенно значение. Кирил каза, че хубав, качествен сутрешен секс замествал кардиото. Така е. Защо не? Аз като съм ерген, какво да правя? Кардио? Кардио, ама като толкова не го обичам. Особено лятото пък, това кардио е ужас. Тежичко е лятото да се тренира. Зимата пък идва декември, празници, хапване, пиване. Как да се занимавам с това кардио? Така е. Трудно им е на хората, особено когато ние имаме начин на живот. Така трябва да го поискаш.
Добре, ти помагаш и на много дами също. Ти как преценяш какъв режим да им направиш? При тях пак ли е така, според така. Лятото, зимата, освен ако не са, нали, те може да не са професионални състезатели да се занимават както ти? Да, аз работя с жени, които искат да променят своята визия или поради здравословни причини е необходимо да спортуват във фитнес. Помагам им да подобрят самочувствието си, когато целта е сваляне на килограми, изчистване на мазнини, тренираме по един начин, храната е една и обратно, когато желаят да покачат мускулна маса, да изглеждат по-фит, по-стегнати, тренировките са други. Всичко е според целите. Те, предполагам, силно и бременни жени или може? Да, тренирала съм мои клиентки. Точно така. Тренирала съм с мои клиентки, които в процеса на работата са забременявали. И продължават да тренират до последно. До 7-8 месец. Може, докато могат. Това няма нищо лошо. Дори е препоръчително. Аз го препоръчвам. Разбира се, тренировките са доста по-различни. С по-малко или без тежести, по-раздвижващи. А след като роди, може ли веднага да почне пак тези режими? Жените, които раждат нормално, могат да се върнат по-бързо към тренировките. Тези, които са с секции, около 6 месеца. След 6 месеца? Да, или 6 месеца е така, да, по-медицински. Слушат ли какво им казваш? Изпълняват ли? Примерно специален режим за хранене. Ти си им казал, яще това, път той някой го се пребере и изяде половин хляб с едно пиле и после да каже, виж, то няма ефект. Така е, за съжаление. Аз им обяснявам, че за да имат желаните резултати, за да работим качествено, трябва да се спазва и хранителен режим, да не се пропускат много тренировки. Няма как. Много важно. Абсолютно. Да не се пропускат и да се лягат така по-рано, не в сутрешните часове. Да не пият много алкохол. Да. Да не похапват сладко. Ма като го обичаме това сладко, аз първо сладоледа ми е... Аз също обожавам голям наркотик ми е това. Аз също. По една готия изяждам, ама ограничавам се и аз вече. Няма как. Добре, а ти как се запали изобщо с това да се занимаваш? С какво си се занимава преди това? С нещо съвсем различно. Аз по образование завършила съм социални дейности. След това съм работила дълги години като гримьор и бюти консултант в една верига парфюмерийна голяма. И изведнъж отиде в бикини. Винаги съм се занимавала, съм поддържала фигурата си с някакъв спорт, не и фитнес. Тичала съм в парка, посещавала съм групови тренировки, пилатес, TRX и най-различни, докато се роди второто ми дете. Тогава имах няколко излишни килограма, които трябваше да сваля и реших да си взема карта за близкия фитнес, кварталния. И така започнах. И постепенно се запалих. Да, с Кирил Танев как се срещнахте? Къде се срещнахте? Да, точно по това време аз прочетох за него. Той ли ти правише програмите тогава? В началото започнах с фитнес инструктор, който беше в нашия фитнес, в който започнах да тренирам. В последствие се свързах с Кирил Танев. Той ми изготви първия режим, хранителен и тренировачен. И наистина, когато започнах да работя с него, резултатите не закъсняха. Това е по-добър от предният ти фитнес инструктор. Щом си отишла при него и резултатите аз и до ден днешен работя с него. Всички хранителни и тренировъчни програми ми изготвя той. Той ми подготвяше и за, понеже съм се явявала и на бикини фитнес състезание. Да, по-нататък ще поговорим и за това в Лондон. Също така искам да кажа, че всичко това, което съм научила за храненето, за тренировките, за фитнес лайфстайла, съм го научила от Кирил Танев. Това е чудесно, той е много добър. Даже прави програми на моите шефове, те са много доволни. Радвам се. И имат перфектни резултати. Не се съмнявам, така е. Но, наистина много е добър, не го казвам сега, за да го хваля и да му се четкам.
Добре, сега са много нашумели тези мафини. Можеш ли да ни разкажеш малко за тях? Защо точно от на Кирил Танев? Аз, между другото, по време на рекламите си хапнах от тях, са много хубави. Да, страхотни са. Идеята е дошла на господин Танев да направи нещо, което да му е винаги под ръка, когато пътува, защото той много пътува и изключително заед в ежедневието си. Нещо, което да отговаря на хранителния му режим и да му е винаги под ръка, но пък да бъде и най-близко до домашно приготвената храна. Така е дошла идеята да създаде този мафин, той е изцяло по негова рецепта. Това е един изключително вкусен, но и здравословен десерт, мафин, който не съдържа трансмазнини, не съдържа захари и фруктоза, съдържа брашно от лимец, новата формула съдържа и 4 протеина и високопротеинова пшеница, съдържа само полезни мазнини и ни доставя това, което е необходимо в едно хранене, фитнес хранене. Този десерт можем спокойно да си го похапнем. Едновременно с това можем да заситим и апетита за сладко. Той е изключително вкусен, без никакво грезение. Без да качим килограми? Без да качим килограми. Може да се яде дори и от неспортуващи. Разбира се. Не само хора, които спортуват. Разбира се. Той е здравословен, полезен, с изключително изчистен състав. Има ли значение по колко вземам тези мафини, колко ям като количество? Ако вземам 5-6 опаковки? 5-6 опаковки са доста. Това са доста калории, защото той все пак съдържа, има калории. Изчисление, че един мафин, т.е. те са вътре две мафинчета по 50 грама, замества едно стандартно хранене. От кога? Доставени 40 грама въглехидрат от лимец в случая. То от кога ги смисъл, той ли ги произвежда тези мафини? Те се произвеждат изцяло по негова рецепта. Той си ги прави тук в Бургас? Да. Или някъде, примерно. Няма значение. Да. Къде си... ти защо? Аз пак така се връзвам. Защо не искаш да тренираш мъже? Защо така дискриминираш? Сега някой мъж гледа и ще каже, искам... Не, че не искам при мъжете, по-специфично трябва си мъж според мен за там. Много ли жени така тренираш? Доста имам, да. И в годините са минали доста жени през мен. Някои, разбира се, са се отказали, някои продължават от самото начало и до ден днешен. Има много случаи в фитнесите ходят и те седат и си правят селфита, штракат се, позират, такова, чукат си лавчетата. Защо така се получава, не тренират наистина? Според мен се получава така, защото това е фитнес индустрията, навлиза все повече в днешно време. Навсякъде ни заобикаля, в социалните мрежи, фитнесите наистина са доста пълни. Хората искат, имат желание, според мен, да спортуват, четат и знаят, че това е хубаво, че това е полезно за тях, но някои от тях доста ги помързява. Дали тренират правилно? Честно. Те хубаво тренират, но дали тренират правилно? Стоят в залата да си приказват, намират някаква среда, може би. Дали ще са в залата, според мен, или в кварталното кафене или заведение, едно и също, след като те не правят това, което трябва. Аз също съм бил спортист и знам, че много важно е тренировката. Загрявката преди тренирането. Загрявката. Когато ходя и аз в залата, много от хората, които идват да ги гледат, те изобщо не загряват, направо почва и дига едни зверски тежести. Това е доста тежко. Такива контузии може да направи. Неправилно. Супер неправилно, но те си мислят, че колкото пък и повече килограми дигаш, толкова по-добре. Аз мисля, че не е така. Не е правилно. Всеки човек има индивидуални способности, индивидуални цели и трябва да работи с килограми, които са подходящи за него, според целите, както казахме. България е една от доста напред в класаците, за съжаление, по затлъстяване. Тези ядене на банички, хамбургери и така нататък, пици, и то в огромни количества, газирано. И то лошото е, че някъде това идва и от родителите, нали? Те ги тъпчат с тези храни и то малко дете с такива килограми. Не знам защо така правят. Мисля, че малко по малко тези времена преминават.
Ти какви най-често тренираш? По-младички такива деца или по-възрастни, пълно 60-70 годишни? Идват ли ги тренираш някой? Имам от всички възрасти клиентки и... Кои са най-капризните? Няма капризни. Много са послушни. Не се ли викат, айде стига вече, стига мама, че тук да правя преси. Има такива, които си мрънкат постоянно, питието. но в същото време ми слушат много. Ми слушат, иначе... Защото виждат, според мен, добри резултати. Аз също ги виждам. Те, но може би... оставям всеки сам да прецени за себе си какво е постигнал и най-важно е човек да се хареса, да се чувства добре физически и психически, да има баланс. Това, че ти изглеждаш перфектно, предполагам, това трябва да ги зариби, да тренират и те да се стимулират, нали, сами. Да, мотивират се, казват, че ги мотивирам. Радвам се, ако е така, наистина. Това е много важно, защото сега ти, ако ми седнеш тук някоя 130 кг жена и ще кажа, тя пък какво ще ме тренират, тя гледа какво изглежда. Може би в този случай нямаше да се занимавам с това. Да. Яни, разкажи за това състезание, където си участвала в Лондон, там за бикини фитнеса, нали, малко повече да ни кажеш. Когато започнах да се занимавам по-професионално с фитнес, естествено дойде и желанието да покажа това, което съм работила, което съм направила и на сцена. Така реших да избера международна сцена. Ти тогава си родила тогава? Вече си била родила? Не точно. Детето ми беше на 4 години. Не, предвид, че си раждала вече. Нали? След раждането и на второто дете. Още по-сериозна подготовка. Това беше преди 3 години, това състезание в Лондон. Това е една федерация, една от двете световни федерации, не бикини фитнес, а фитнес федерации, WBFF. Състезанието се проведе в Лондон и беше за аматьори. Моята цел беше да се явя и да спечеля съответно първо, второ или трето място, за да взема про-карта, за да стана професионален състезател. За съжаление се разминах с едно място. Класирах се на 4-то. То толкова не хареса това жури или там съдии в тебе? Не ми достигна това, че може би концепцията на представянето ми беше малко погрешна. Ти ли се избираш тази концепция или някой друг? Ние с Кирил Танев избрахме... Твой екип, това мой екип, как да изглеждам, как да се кача на сцената, в каква форма. Формата ми, не искам да звучи нескромно, беше наистина добра. Просто в този момент се толерираха по-заоблени и по-гладки форми. При мен се получи като по учебник. Представянето беше така на доста високо ниво. Бях с изключително добър и дълбок релеф на мускула, на работен мускул, обезводняването, което трябваше да се направи накрая преди качването на сцената, беше правилно. Просто в този случай и трите момичета, които се класираха на първите 3 места, бяха с, така да кажа, латино форми. Да, по-едри, по-закръглени и по-заоблени. Може би следващия път. Ти тогава за първи път ли участва на За първи път участвах. Имам желание отново да се кача на сцена. Огромно. Това е... Когато веднъж се качиш, със сигурност искаш още и още. Но в момента заради COVID обстановката се въздържам, защото една подготовка е изключително тежка. Тя отнема месеци наред на изключително строга диета и тежки тренировки. Много състезания в последния момент заслужава ли си това всичкото нещо? Такива тръпката решения... е невероятна. За мен... Тръпката, отиваш и малко не ти стига. Аз не съжалявам. Видях много... Те от коя държава бяха тези? Доволна съм от представянето ми от цял свят. Тези, които са били първи, втори и трети там мисля, преди тебе. Мисля, че беше французойка, португалка и не се сещам за третото момиче. На следващото състезание пък... Също искам да кажа, че те бяха жени, които имат изключително много последователи в социалните мрежи. Така известни фитнес диви. Може би това също им даде предимство. Сега и ти пък ще имаш. Надявам се. Работя, за това имам желание отново да се кача на сцена.
Знае ли си кога горе-долу ще е да това? се случи. Или? Имам желание да се кача на сцената на Арнолд Класик. В Испания се провежда всяка Това не е ли есен. вече за професионалисти? Има и за аматьори, и за професионалисти. Аз трябва да мина по пътя на аматьорите и живот и здраве, ако успея да спечеля прокарта. Беше ми гостувал, сега не мога да сетя, който беше участвал на това Арнолд Класик. И от него знам, че е доста сериозно състезание. Да, изключително престижно. Там... В вашия спорт е даже висока може би едно от най-престижните. Да, така е. Добре, ами за финал така да дадеш някакви съвети на дами, които искат да се занимават с този спорт или пък и така да изглеждат перфектно, какво да правят. Сега малко и по-трудно и с това трениране, че виждаш тия мерки. Така е, но винаги човек, когато го желае, може да го направи. Дори фитнесите да са затворени, можеш да тренираш в къщи, дамите могат да тренират в къщи, ще им са необходими дори минимален набор от 2 галона вода и от уреди, гирички, ластици, вече има всичко на пазара, дори онлайн могат да си ги поръчат. Те някои правиха клипчета с деца да тренират. Може, аз съм тренирала вкъщи с бутилки от минерална вода. Значи, абсолютно. Всякакви варианти има. Няма проблеми за това, дори залите да не работят. На този етап все още работят, нека да използват, да тренират. И може и навънка, то е хубаво време. Навън. Важното е всеки да прави това, което го кара да се чувства добре и да има движение. Да. Дали ще плува, дали ще тича, дали ще е групов спорт, дали ще е във фитнес, дали ще е в къщи. Да се хранят балансирано, да не се лишават от нищо. Имам предвид да не се лишават от никакви макро- и микронутриенти, да приемат вода достатъчно, 3-4 литра на ден, да се разхождат, да намерят начин. Много е важна. Важна тая вода. Важна е, наистина е важна водата. Да намерят начин и да разпускат. Т.е. да правят това, което им е приятно в почивката, в почивните си дни, да се разхождат след природата или по някакъв друг начин. Всеки има някакъв начин, определен начин за разпускане и предпочитан. Съня е много важен, да си направят режим, сравнително така, който да се спазва. Да не се ляга 3-4, много късно, след 12. Сутрин, ако могат по-раничко да стават. Деня започва по друг начин. Много е трудно това ставане рано. Така не ли да се поспиш до 10-11-12? Кой е въпрос на навик. Когато се готвих за това състезание, понеже трябваше да тренирам дворазово, сутрин и след обяд, едновременно с това работих, едновременно ангажиментите в къщи и с децата ставах в 4 часа всяка зима. Цяла зима, всяка сутрин. Направо не знам как го правиш това нещо. Тренирах дворазово, беше изключително тежко. Затова ти казвам, че на този етап се въздържам от тази подготовка, докато не се... Много е тежко това. Сега в неделя си в парк до 12, даже в 1 часа станах и не ми се ставаше. Тази тренировка, как ще аз, ако трябва да ходя на такова състезание, не знам. Имах изключително голямо желание и това ме мотивираше. То и аз съм. Тежко ми беше, но го правих. Колко време трябваше една такава подготовка? Желание. Подготовката започва 1 година по-рано. Първо с покачване на мускулна маса, за да качиш достатъчно мускули. След това идва момента на изчистването, който продължава около 5 месеца, който е изключително тежък. Половина отиде. Тези дворазови тренировки, всеки ден по 2 часа сутрин след обяд и тази тежка диета, наистина е. Ужас. Нашия оператор ще го вкараме в такъв режим. Той има нужда, нали? Виж го, как се е закръглял. 1 месец почиваше. Малко хора издържат на този Ще издържи той. Знаеш как бяга лятото на морето. Това е чудесно. Ще го вкараме във форма. Благодаря ти още веднъж. Уважаеми зрители, ако искате така перфектно да изглеждате, слушайте какво ви казва нашият гост.